Казвам се Кристина Георгиева и преди известно време моят приятел имаше проблеми с алкохола. С майка му бяхме много отчаяни и загрижени за неговото състояние. Наистина прибягахме до какви ли не методи да предотвратим тази негова зависимост, като се има предвид, че това бяха различни медикаменти, доктори, какво ли още не. И вече бяхме съвсем отчаяни, докато един ден съвсем случайно попаднахме на една реклама в интернет на капките против алкохолизъм. И честно казано, мога да си призная, че бяхме настроени скептично, но когато ги взехме, малко по малко те оказваха своето влияние и днес това е по-добре. По-рано, когато той имаше тези проблеми, беше адски затворен, не излизаше почти никъде, беше главен. Когато вече започнахме лечението с капките, малко по малко той започна да се отваря за света и за хората покрай себе си. Започна да търси той сам помощ. Преди не търсеше тази помощ, докато сега вече я търси. И е много по-контактен, отколкото преди. Благодарение на тези капки аз си върнах старият приятел и наистина горещо го препоръчвам на всеки един, който има подобен проблем.